Здравейте, приятели! И ние днес ще играем Chicken Gun. На този път не само да играем, а ще намираме секретните работи. Така, дай да се сменя името, че предишния път си забравих да го сменя. Чакай, къде е това тук? Мамавка. Ето. Ще търсим всичките секретни коли, всичките подсказки, секретни работи и естествено баки. Ако обаче ги намерим. Добре, първи ни секрет или даже два секрета са на картата Чао Хао. Единия не може да се нарече секрет, но не, това е като подсказка. И тук преди имаше прасенце, но сега той избяга. Също бък, където под туалетната се появи още една туалетна. Не знам какъв е този бък. Но и другото. Най-важното. С нова секретна кола. Тя е така гангстерска. И ето, вие май я виждате вече. Чакай. Да ги хвърля те молотовки, че сам ще ми пречат. И те бомбички. Не, чакай. Това трябва да се унищожи. Защото то не се вижда добре. Ето, виждате ли? Си я намерих. Ето, както виждате, това е една гангстерска кола, аз я имам. Но да, целият магазин ми е купен с всичките секрети, така че... И тук също видях един странен бък, е така, че колелото е така. Отклад и след това, след някое време, вече се поправя. И не изхвърчва през текстурите. Но в принцип, колата си е същата. Яка така фиолетова. Но и да, и да не упомена за ония робот. Да, за робота. Най-очакваното нещо, което най-накрая се появи. Не, с хеликоптер няма да долетим. Той е мега бавен, сетящиня също. Изтребител също, което трябва. Трябва да лети ли дълго и ще го видим. Да, също не знам, но аз няма да летя до онова нещо на картата Big House, защото то много далеч, ще вземе някъде към 5-10 минути. Оп! А то аз не искам да летя толкова дълго. Е, там вече го виждам ролата. Е, видите ли точка е там? Странно да го видите. Налетим. Малко ще потанцуваме да така на ходка. Айде да спречим. Стребите на 100 киловата в час. Така. Сори. Но ето го огромния робот. Да, аз също го имам. Ето. Ето къде погна. Той сам ли се движи? Чакай. Не, аз не вярвам. Не сам. Да, значи когато той се спуска, той тогава сам се движи. Ето. Гледайте. Ето сам. Значи плаши се. Така. Но и следващата подсказка ни е на картата Office Chill. Аз просто ще се гръмна. Те тук са мега много, вижте. Ей, толкова предмети мога да бавя. Такива. Но това всичко не ни интересува. И това са го добавили. Това. И останалите също могат. Това също го има. Това. И това.
И това. Не, няма да преочиствам всичките, но най-важното. Ето го. За тези зима. Аз съм го гледал целия сериал няколко пъти. Много е як. Съветвам ви и вие да го гледате на канала Володя. Да. И тук е билязно стопо, що има някакво. Това всичко не ни интересуваш. Стоп. Това не го виждам за първи път. А това предмет лети ми се стори, че това всичко останало няма да го добавят. Но именно това ще го добавят, защото лети във въздух. Както платформата и робота на нея летяха, ако беше нормална 6 вена да падне, но в чиканга не е така. То те се нависи от въздуха. А тук и това виси въздуха. Останалите предмети са на някакви столове, дивани са, не знам какво. Окей. На Рейсрек 3 няма нищо. Форс, да. Тук има още няколко подсказки. Ето, тук секретна кола. И също. Да, си имам тази кола. Също да там е. Ей, тук също има и така снайперка. И тук черните криле. Обаче сега ги няма. И аз не разбирам защо. Ну да, това беше всичко. Или не, чакай. Това също е подсказка, да. Как ще кажете, това е подсказка, това е обикновен предмет за декорация? Ама не, сега ще ви обясня. Ето, добавиха и такъв газ. Ей, такова, да. Значи ми се спане, защото има бъкнат. Ще трябва да се чужа транспорт. И ето. Много се прилича. Но това е малко по-голямо, но то няма значение. Може да е колкото... То може да е голямо колкото цялата карта. Важното е да е едно и също. Ето. Да, това другото е малко по-тъмно, но това няма значение. Така че подсказка намерена. Дизентел 2 не иска за кладеца да говоря сега. Бейс 01 Full. Ми да, това е едно от картите, където се намира нещо такова, което ще ви поверите на всичко. Да, даже май повечето от вас въобще не знаят за това. Но днес в това видео вие ще разберете. Ето, отиваме и до тук, до този тъпангар. Както аз винаги го наричам, защото... Не е важно. Що? Ето сега да намерим подсказката. Стоп, той я махна ли? Не, аз не вярвам. А, не я махна, не я. Спокойно. Ето, това. Гаус. Точно не помня какво беше. И не знам вече. Така. А ви видяхте ли, че в тази ракета има знанието на Америка? Някой даже, може, те не знаят. Хи! как ракета може да спре въздуха? А не го разбирам. Окей. Така, Space 2. Тук още не искам да говоря. Направо не искам да летя до този астероид. И не знам даже къде сте фиолетови крила. Голям кръг ги намерих преди 3-4 месеца.
Окей. Я продолжу. Это очень разная затва. Там три. Ну да. Не моя та карта. Найпопулярна та в Чикенген. Тут какая-нибудь одна пускаючиться, но не зелени крюльца. Да, но одни зелени кефси-то. Так. Это. Эй, вот два другого. Дымах на пушку. Еще мы арестуют. Полицай ты. Сейчас видим. А, это пьядим. Катка, не, косочку ухворвам. Не, не поечу. Фо? Програмистът ги е махнал. Те е крилели. Жалко ми е за те, които не ги знаят, но махнати са. Сори. Сори. Окей. Банк. Да, ви видяхте ли, че на иконката има повече предмети и тая карта е малко по-голяма? Не, не види се стори? На която лезем на нея, всъщност тя е пуста, е такава. Без нищо. То... Да, само знам, че тя се намира в кука. В купа. Това е. На карта лава има една подсказка, но май не я няма да я добавят, както казват. Така, сядай в летящото такси. Ок. Така. И... Ето го. И това просто някаква текстурка. Нищо повече. Сега вие помислихте картата хаос. Ну да, най-угарната карта още в целия Чикенген. Как можеш да вземеш телевизор 1 км, а той да тежи 50 стикалена тона? Я въобще не си пред... Стави. Да, да, да. Точно ей за това, че тук има някаква и така текстурка. А, също забравих, че така текстурка също има и на картата Чао Хаус, на туалетна. Да. Не, не на първата туалетна, на втората. Да. Оп. Това може ли да се унищожи? Интересно. Това ма няма, а това също няма. Окей, окей. Сега да видим. Рейс трек 1. Ну да, естествено. Почти на абсолютно всеки карти има някаква подсказка. Айде да долетим на нея. Ние сме там близо. Айде моето яко Порше. Може да се докати до там. Ето. И да, и то не стреля някакви ракетки. Ето така. А то стреля бум. По-скоро яйца. И естествено не може да вървят, но след 50 секунди се вървяват. What the f... Не след 50, след 10. Просто 0,7. Да, на МТ няма подсказка, но тук има една. Така, излитаме от картата. И там летим с трибите. И виждаме някакъв... Някаква глупост. Ето. Какво това? Какво това? Не знам. Но, айде. Окей, рейс 2, не... Исланд. Да, тук има бели криле. Надявам се да не са ги махнали, защото... Ну да, те...
Тъй когато ги намериш в новия апдейт, ако си ги намерил в стария, ти пак можеш да ги намериш, но не ги получаваш, защото вече си ги получил, но да. Магазина. Но когато си ги купил тогава и сега, и отново летиш на същото място, там ги няма. Не знам. Или са натъкне на тази улица, но... Не, не, няма ги, няма ги. Или... Чакай, аз малко се объркал с направлението, но нищо. И все не виждам бели криле. Значи те, наистина... Сега ще ви протестирам един бък. Как коктейловия молотов може да гори във водата? Това... Той трябва по идеята да потъне. И да не гори. Да. Това е лудост. Пълно дъч, да кажа. Денджес. Но не, там няма подсказка. Ако има, пишете в коментарите. Но там има много предмети, които могат да добавят. Чао Халзет. 50 милиарда подсказки. Буквата на Сайрън Хед е в неизвестно направление. Гама играчите не знаят. Това е Ламборгини. Оп! Къде е лабиринт? Що толкова да лече? Едно нищо. След това ще добият книга на изтребителчето. Оп! Изкопасват под земята. И тука има хъги-лъги. Или не? Както каза куркурсини. А, има, има, има. Тук е. Ааа, убих се сам себе си. Окей, окей. Мои други подсказки няма. Ако има, пишете долу в коментарите. Може би реално нещо съм пропуснал. RVP Track 1. Така, първо, айде да намерим секретната кола. Ето я, влакчето. Влакчето елементарно се намира. Ето. Само, че тук има един много странен бък. Али виждате? Че лицето му е някакво друго. Това май плаче. Не, то е със задървено. Такова е. Е, да, но когато го заспавним, вижте какъв е. Злобен сега ще бъде. Да, движим му се това. Да, когато така гониш се с него. И така, когато правиш, лисето му е злобен. Не, те много бързо си го прави на, на добричко, но окей. Почти се преминахме по всичките карти. Фарм 2, никаква подсказка. А, чакай, да, за... А, бе, колко там... Какъв съм за браванко, бе? Точно, нали, за фурата, фура, фура, да. Са само да се махнали от там. Накрая всички карти са препълнени с предмети. Това трябва по-нагоре. Тя е някъде там. Ма чакай, къде е? А, изтриха го. Дъч се не види.
Да, как реалистично падна и така се върти, върти. Но и така не успяхме да го намерим. Фарм 2 не, Дезертон 3 няма. RVP Direction. Нещо ми пуска да че има, но май не. Май не. Мисти Таун. Да, там има някои подсказки, но едната аз просто не мога да я намеря. Това се едно е някакъв монтаж от кореш. Да, както каза, че има някакъв мегафон. И някъде, и на тая улица, и на тази. Има. И аз това не вярвам, защото аз сам проверих. Няма, няма. И то преди имаше, а сега го няма. Сега може би се го изстрели. Но точно близо до подсказките, къде са го направили и това, за монтаж има това. Да, именно това. Това не е монтаж. И реально. Добре, седам пикапа на Тревор и да отиваме към супермаркета, където ние също ще намерим някаква подсказка. Или това е просто някакъв бук, не знам. Но тук се появи картина. Тя отзад е прозрачна. Да. Така също да помена за още една подсказка. С това такси. Трябва само да намерим много голямо закрит. Чакай, нали говорихме за картонкият, но сега много там не трябва да го има. По идея. Да, няма го. Няма го, да. Само са го махнали в апдейта 3.0.0. Сега е 3.3.0. 3.3. Точка, но... Окей, няма се разправя с тези глупости. RVP Track 3. Ну да, естествено, че има. Да, тук на тайните криле, които, съжаление, програмистът ги е измачкал и ги е изхвърлил там. Big House. До луната няма да летим. Но ще видим дали вече картонкият си остана в ония подвал. Дай да видим. Така, аз нищо не чувам. Но когато гледах в тази клетка, веднага звучи, веднага. Изкара ми акъла. Ах ти, изкара ми акъла ли бе? Ти побягаш котен се. Ще си видите ми напред него. Разкарай се от живота ми. Ей така се прави. Така. Warehouse, да, има тук една подсказка, която трябва абсолютно всички да я знаят. Ну да, които играят от Спартаверсът. Ето, ей тази кола. И тази кола. Можем да я намерим ей тук. Аз не помня точно колко струва, но май 300 струваш. Някак толкова май. Да, не помня точно. Присълнула. Да, сега оня тъп хуан, който са ни го добавили, тоя тъп затвора, са изчезнал. Но преди не можехме да го намерим. Ей, тук. Първо. Ей, оф, не там. Първо ей тук, ей тук. След това тук. Да, а след това той просто се напи и изчезна. И да, и отида при нас в главните герои. Това е. Space Race. Да, за златните криле. Сега, ако някой се стегне, ще им да ни ги търси крилете.
неименуемо намерен всички съм златните. Колкото изглежда това видеото, много ще му помогне, защото ей, тук има златни криле. Само че аз не ги виждам, защото съм ги взел отдавна. Ето, гледайте. Взел съм ги отдавна, но ако сега си не инсталирате Chicken Gun или само го изтегляте за първи път, ли сте чули с тази игра, то тогава отиват там и ви го има. И ги има крилета. Ще се направо при вас. Мелите ли бе изчула? Тук има много подставки. Май. И една нелогичност. Да, ей там, зад картата, зад двойната тази база, летят дървета във въздуха. И това не го знам, но тук, вижте, тук има поне малко реализъм. Има вътре туалетна, ето. Има. Та сега бръв тук. Да, също тук има много секретни коли. Не, са секретните, просто стоят тук. Не може да влезем в тях. Но, може би скоро в апдейта 3.4 или 3.5 могат да ги добавят. Също може. Да, и този хеликоптер го няма в играта. И може също да го добавят. Даже и такава палатка могат. И такива сини бочки. И, например, това, което ви имаме на сега. Това също могат да добавят. Това. Всичко. Това. Ми да, и това също могат. И да, и този... той хеликоптер го има в играта. Аз чу, защо пилето е по-голямо. Окей. Не е важно. И там също имаше едни ракетки, които също може да са нови пушки. Грит Рейс. Само две подсказки. Само две са тук. Може да се заспавам на своя любим изтребител. И да излетя към тази част. И да, там. Там ще има една секретна количка. Една мухичка, на която се предвижвам. А, ето я, да. Ето я. Да, аз вече съм я намерил отдавна. Точно когато излезе апдейта. И вече намериха секретните коли. Добре. Искам да ви заспавам някой. Не, ви виждате добре. Ей, такъв мисъл кар. За дрифт много добре става. И той няма ракетки. Но добре, това бяха всичките подсказки в играта. Да, наистина. А сега чао и до нови срещи.